Благодаря. Преди 18 години започнах да си променям храненето по-съзнателно. Брат ми тогава ходеше на екидо, казва, гледай ги тия шаолинците, нали, той екидо къде, шаолин къде, но все пак средата е подобна и казва, вижте как се хранят, дай ние да пробваме за 3 месеца да видим какво ще стане. Пробвахме, 3-те месеца станаха 6, но то никой не ги брои така до днес. Сега ще видим едно видео, с което ще преминем още повече в света на вкусното и здравословно хранене, защото няма да ги противопоставяме на вкусно или здравословно. Понеже ако само се подведем по вкуса, тогава какво ще се случи? Ще се отдадем на чувствата и може да се отдавим в този свят на чувства. Ако се подведем само по здравословно, ще отидем само в мисловния свят. И това пък може да ни изсуши. А ние ще се опитаме да съчетаем чувствата и мисълта, да работят заедно и освен това ще впрегнем и волята да ни е лесно в това, за да имаме време да упражняваме волята повече в други неща. Тоест рецептите, сега ще видите първата е 2 минути. По-нататък, като видите следващата, има една, която е 10 минути. Това е защото още тогава това са първите рецепти. Сега последните стават все по-бързи и ще видите рецепта за зелен боб с домати. Здравейте, драги зрители! Вие сте с около 88-я брой на предаването Доброхран, в което, знаете, ви показваме вкусни и здравословни рецепти. В сайта Здрав живот пък има още много други рецепти, които не са видео или пък видео, които не са част от Доброхран. Надяваме се да са ви интересни и да ви дават добри идеи. Сега ще ви покажа още една добра идея и тя е как да си направим бърза и вкусна гозба от зелен боб, домати, сусамов тахан, ябълков оцет, хранителна мая и или някоя друга подправка. На зеления боб съм почистил крайчетата от към дръжките. Сега ще го нарежа и ще го сложа в тенджера, за да го задуша на пара. Колко време? Зависи от боба. Някой боб по-бързо умеква, друг по-бавно. Един човек има едни предпочитания, друг други. Знаете, въпреки че рецептите са бързи и лесни в Доброхран, те не са автоматични. Трябва да се прилага творчество, мисъл и съзнателност, докато ги правим. Затова започвам да режа боба, след това ще нарежа и доматите и ще се върна да смесим всичко, след като той вече е умекнал. До след малко. Продължаваме с рецептата. Зеленият боб вече е умекнал. Ето го. Сварен на пара. Доматите са нарязани. Смесвам боба и доматите. Добавям хранителна мая. Сусамов тахан за това количество около 2 лъжички и малко ябълков оцет. Една лъжичка, 2 лъжички. Сега разбърквам добре и ястието е готово. Нашата бобено-доматена гозбена салата е бъркана и във вид удобен за консумация. Надявам се тази рецепта да ви е била интересна, да ви е дала идеи, да приложите някой от тях. Всичко най-добро и до нови срещи! Подходът към храненето в днешно време е модерно, нали, да се казва, примерно с какво гориво сипваш колата си или пък ядеш това, което ставаш. Никой не се е превърнал в ябълка, нали? Но нашия подход към храненето изпуска нещо, което е съществено. И това е, че ние гледаме на храната много като минерали, като минерален състав, а пропускаме живото в нея, живото, което кара едно растение или животно и така нататък, да бъде много по-различно от купчина, минерали, вещества, атоми и така нататък. И ние, нашата цивилизация, все още това нещо не го открива. Ние не работим с тези сили, които карат едно малко семенце да стане голямо. Може и да е добре, че не работим с тези сили. И когато, примерно, знаете, кажем, и аз това, за да се случи, еди си кое, това не е точно така.
Но въпреки това, може да се оформят някои принципи на храненето. И аз сега ще ви разкажа за 7 принципа. Като ще започнем от избора на храна. Независимо каква е храна човек потребява, може да избере по-добра храна. Примерно да кажем, иска да отиде в магазина за хляб, може да избере по-добър хляб. Или да отиде за боб, ще избере на пазара по-добър хляб. Тоест, ако искаме да си повдигнем културата на хранене, избора на храна е нещото, с което може да започнем и ще започнем да виждаме разлики. Както знаете, всеки в живота си знае един детайли в определена сфера, които примерно други хора не знаят толкова и те са много важни. Това му позволява, примерно да кажем, да си купи по-здрава дреха или пък, нали, пак примера с колите, кога да си смени маслото и точно какви свещи да си сложи, за да навърши по-хубава работа, това може да се случи с храната. Следващото правило е, независимо от това, все пак избрали сме, че храната такава или иначе ще ядем, независимо каква е, може да подобрим усвояването и да се ползваме повече от нея, ако я дъвчим повече. Скоро ходих на едно гости и там сложиха такава храна, която по принцип не яма. Но дали, спокойно можеш да откажа, но не искам да ставам център на вниманието. Иначе, не че не няма, но по принцип не няма. И си казвам, ще я дъвчих повече и наистина не дъвчих много дълго време. Тя ще премине по-лесно, ще се усвои по-добре и няма да ми стане тежко. Това е така, че независимо човек каква храна е избрал, ако почне да я дъвчи по-добре, ще има повече резултати. Защото сами може да си представите, ако някой изяде набързо един морков, примерно, не, кажем, изяде 3 моркова набързо, и някой изяде добре, бавно един морков, един човек ще изразходи много повече енергия за храносмиване, може да му е тежко и така нататък, а пък резултатите ще са му по-малки, защото ще ги е гълтал по-цели парчета. Докато този, който изяде моркова по-бавно, ще го усвоюнчил и самата храна ще се усвои по-добре. Третия принцип, след като сме избрали храната, след като сме издържали добре, е примерно приемането на течности. Има едно друго правило, което казва, няма да не пиете вода по време на хранене. 1 час преди и 2 часа след. Обаче това не винаги е вярно. Тоест, механичните правила не винаги ни вършат работа. Виждате и в рецептите, сега може да питате, ама колко от това, колко от онова. Всъщност ние трябва да стигнем до такова положение, че да може да готвим без колко от това, колко от това. Защото, да творим, да схванем принципите. Точно това се опитваме в рецептите на Доброхран, да няма колко от това, колко от това. Разбира се, за някои неща, примерно идват гости на човек, иска да не е сигурен, че ще стане. Има една такава рецепта за бомбони, ще видите там с грамове, но дори и човек да не ги спази, след като вече ги е направил, да знае в какво може да се отклони. Правилото за водата, примерно кога не би важало. Ако човек е изял много такава храна, която е суха, нямала зеленчуци, нямала плодове, тогава малко топла вода го изпие, може да се случи нещо да му подобри храносмиването. Тоест, тук не може да кажем така винаги е така или винаги е така. Но ако пък изпием студена вода след обилно ядене, това ще доведе до свиване на стомаха и храната няма да се смели по-бързо и ще тръгне по пътя си. Затова тук човек трябва да помисли, ако я нещо мазно. Знаете, примерно, пиенето на гореща вода сутрин е много хубава практика, която един от аспектите е, че почиства капилярите. Чистенето на капилярите е нещо много основно, защото когато на човек вече му се насоят кръвоносните съдове с шлаки, то големите съдове, вече е доста късно, т.е. то никога не е късно, но това означава, че вече отдавна капилярите са запушени. Една система първо се запушва на най-тесните места. И ако капилярите са запушени,
знаете, те до голяма степен хранят органите. Тоест, ако имаме начин, с който да ги отпушваме, това означава, че ще дадем по-добро хранене на органите. Сега ние като сме човек, като е здрав, не си усеща тялото и е добре. И това са едни практики, които, над които обръщаме внимание и се надяваме, че те ще увеличат това време, в което не мислим за здравето си, а се ползваме от него. След в повечето случаи обаче пиенето на вода по време на хранене в големи количества е нежелано. Разбира се, ако се случва, може да се отлунчва. Значи отлунчването на водата, то е един вид дъвчене, също е една много хубава практика. Тогава тя не се излива почти директно в стомаха, да бива отлунчена. Да, разрежда стомашните сокове, но не толкова колкото иначе. Има една друга практика, не я знам от един приятел, награждаването. Не знам дали вие се награждавате с храна. Има ли някой да го прави? Примерно сега се казва, о, днеска ще награждя с храна. Контролът над награждаването е нещо важно. Той се награждаваше с кафе, обаче се слагаше мед. И сега, примерно, някой човек може да се награждава, да каже, сега ще съм свършил това и това, ще се наградя с един диплом. И в това награждаване човек, ако се научи да го контролира, разбира се, трябва да внимава наградата, да не му стане нещо, което е ежедневие, както до голяма степен се случва. Някои го познавате повече, други не, но си спомням, ние като аз като бях малък, тогава в комунизма нямаше някои неща и те бяха за награди. Докато сега, понеже като ги имат постоянно, те вече не са награди, има една инфлация на наградите и примерно да ядеш суха паста, не е вече някакво кой знае какво събитие. Защото инфлацията е превзела сухата паста и тогава награждаването трябва да бъде още нещо по-силно. А пък ние не искаме това. Как става това? Еми, няма рецепта. С опити, защото един човек е един характер, друг е друг. Някой ще е флегматик, друг ще е холерик. И примерно флегматика, ако яде много кореноплодни, ще забави още повече. Опити. Смяната на наградите също е една. И съответно наградите могат да имат. Това е един вид празничната храна. Нали? Едно време празничната храна е точно тази, която седе по празници. Сега заради изобилието някакси това вече, вече не съществува толкова, защото от гледна точка на храната са едни постоянни празници. Които пък после стават не толкова празници, но следващото правило за подобряване на начина на хранене е разположението. Т.е. човек да се чувства добре, като ще се храни, някой може да се пусне музика, друг да подреди масата добре, трети да каже молитва, четвърти да премести нещо. Т.е. всеки човек може да си създаде атмосфера по малко по-хубава. Това какво ще му помогне? Няма да дъвче толкова бързо. Това е трудно човек да се научи да яде. Но дори понякога една такава, понеже една малка практика, примерно първата хапка да я сдъвкваме добре или последната, защото всичките не може, ако се изправим пред така много задачи, трябва да ги смалим, както житното зрънце, да стане толкова малко, че да може да нахрани света, а не да създадем някакво огромно дърво, което да ражда плодове, колкото тая зала. Това е невъзможно. И така с малки стъпки, стъпка по стъпка, може би ще израстваме в този път на хранене. В книгата на Лидия Ковачева за гладът, там много харесвам една история, в която тя разказва как в планината, като били гладни и им дали нещо и те са много им харесало. Вие всички знаете, като ходите някъде сред природата, човек се огладне или пък работи нещо, огладнее и после каквото и да му дадат, му е вкусно. Това човек да си даде възможност да огладнее е много хубава практика. Така да поогладнее, за да му е вкусно.
ако не може да огладняваме, както е съвременната култура, ни трябва много по-силни храни и вкусове. И ние ги имаме по магазините все по-силни и все по-силни, но това е скъпа цена. Когато, примерно, някой така ми даде една ябълка в града, аз съм се забелязал, се радвам по един начин, но когато съм на планина и някой ми даде една ябълка, тогава си е празненство. Как да огладняваме, също е задача, която има множество решения. И последното, седмо правило е, мисля, че той е от един руски лечител, да кажем, Малахов, който, ама той може да цитира Пол Брек, който пък е един американски, но казва така: ако се чудите вечер дали да отидете до туалетна или да вечеряте, може да отложите вечерята, а да отидете до туалетна, т.е. да не се, нали, тук е по приоритети. За тялото е по-приоритетно да се освободи от излишното, отколкото да поеме много, поне в времената, в които сега живеем. Някога може да е било различно. Разумността, която трябва да прилагаме, защото ние вече сме фактор навсякъде. Няма, знаете, в физиката, когато човек наблюдава и не наблюдава частиците, те се изменят характера. Навсякъде, където опираме, във всяка една дейност, човекът е много важен. Навсякъде. Забелязвате ли, примерно, пак на колите ще се върна, трябва много добър, трябва майстор, който да подходи с отношение. Значи уж машините напредват, уж механичните процеси стават все повече, всичко да се движи, обаче навсякъде човешки фактор все по-важен става. И ако си мислим, че по някаква рецепта или механизъм ще може да махнем човешкия фактор, кажем, дай ми рецепта да се оправя, няма да стане. Целият живот някакси ни тласка да ставаме все по-съзнателни. Сега, благодаря, че ме слушахте. Сега ви предлагам да видим втората видеорецепта. Тя е за едни бомбони, които от тях сме направили хиляди и хиляди и хиляди. Много хора са ги опитвали, правили са вариации, много други са правили други, подобни, същите. Препоръчвам ви да я видите. И ако някой ден решите да направите здравословни бомбони, ето това е един добър начин. Ако нямате някоя съставка, разбира се, както преди малко казахме, ние сме разумни хора, може да заменим, няма нещо с друго. Важно е да се хване принципа. Здравейте, драги приятели! Отново е време за здравословни рецепти. В днешния брой ще ви покажа една чудесна рецепта за едни много-много хубави бомбони. Нарекахме ги благодаря, защото често ги поднасяме, когато искаме да благодарим за нещо. Тези бомбони, съставките им са от три дървета. Финикова палма, форми, кокосова палма, кокосови стъргутини и рожков. И трите дървета са вечно зелени. Така, съвсем прости съставки и много чудесен резултат. Днес така се случи, че също черпахме с тях. Всички, които ги опитаха, бяха очаровани. Необходимо ни е една кутия свежи форми, 100 грама кокос, 4-5 супени лъжици брашно от рожков и тук на отделно място в една тавичка още кокосови стъргутини, в които ще обваляме бомбоните. Започваме с беленето на формите. Преди да ги избелим, ето това е цетка и купа. Слагаме формите в купата, изплакваме ги на течаща вода, след това ги накисваме за около 5 минути. След накисването ще се белят много лесно. Сами ще видите, сега отивам да ги измия, да ги накисна и се връщам. До скоро!
След като формите са измити и накиснати и престояли малко във вода, започваме беленето. Ще ги слагам в тази купа, така. Белим ги, те доста лесно се белят и махаме костилките. Горе-долу една кутия може да избелим за около 15 минути, като все пак зависи и формите какви са. Ето тези се белят съвсем лесно. Може да ги киснете и с малко по-топла вода. Тогава беленето ще се улесни допълнително. Така, продължаваме с този процес и когато сме готови, отново се връщаме, за да продължим нататък. Отново сме тук. Обелвам и последните форми. Тези се оказаха от много лесно белимите и всичко приключи за около 5 минути. Това прави рецептата още по-лесна и по-бърза в този случай. Тази рецепта има още едно предимство. Тези бомбони нямат твърде много мазнини. Мазнините са около 20%, което за такива бомбони си е много добро постижение, защото много често в този тип бомбони има доста ядки. А смесването на мазнини с концентрирани захари е нещо, което според определени теории е добре да не ни се случва твърде често. Така, продължаваме. Виждате, това е отпадъка. Избелените форми. Те сега се мачкат съвсем лесно и стават на гъста, лепкава и сладка каша. Добавям кокосовите стъргутини. Добре е да си намерите кокосови стъргутини, които са пълномаслени. Тези специално са много хубави. Пълномаслени са, в тях са хубавите масла на кокоса. Разбира се, не отделени от трицата, което прави още по-добре. Ние в здрав живот се стремим да слагаме такива рецепти, в които няма екстрахирани мазнини. Говорили сме друг път за това. Предпочитаме мазнините да се слагат в целия контекст, както е тук в случая с ядката. Добавяме брашното от Рошков и започваме да замесваме тези така хубави бомбони. Благодаря! Още един плюс на тези бомбони, те имат доста плюсове, е, че са с така добър срок на годност. Могат да бъдат съхранявани доста дълго време, поради това, че продуктите в тях сами по себе си са много трайни и не преминават никаква обработка, освен смесване. Така, започва да се оформя тестото. Приготвям се за следващата стъпка, да слагам готовите бомбони в тавичката с кокоса. В тази купичка има вода. С нея ще си мокря ръцете, за да мога по-добре да овалвам топчетата. Така, започна да се оформя тестото. Ухае много добре. Много вкусно. Ще станат едни чудесни бомбони, благодаря, които ще имат мисия, освен да ни нахранят, да пренесат и светлото и доброто между нас. Хубаво е, когато сме способни на добро, да го изявиме. Ето вижте, получи се сместа.
Опитваме, а? Много добре. Изплаквам си ръката. И сега ще започна въртенето на бомбоните. Както ви казах, леко си навлажнявам дланите на ръцете с тази вода и започвам да оформям топчетата. По желание може да ги правите по-малки или по-големи. Общо взето не може да сбъркате. Така, ще направим няколко и ще ви покажа процеса на овалване. Така. Отново си намокрям дланите. И продължавам. Бомбони, благодаря. От плодовете на три вечно зелени дървета, устремени към слънцето и събрали сладост и вкус за нас. Още малко си навлажнявам ръцете. Ще направя още 2-3 бомбона и ще преминем към следващата стъпка. А за домашно, всеки да си направи бомбони до край и да благодари с тях на близки, на приятели и на всеки, на който реши. Така. Измивам си отново ръцете. И сега започваме така леко да така да ги разхождаме бомбоните, да си обиколят гората. Защото нали в случая не е нивата, ами едната е кокосовата гора, другото е финиковата гора и третото е рожковата гора. Така. Нашите бомбони са готови. Станаха едни хубави, хубави бомбони. Разбира се, вие съвсем спокойно може да се убедите в думите ми, като го приложите вкъщи. Надявам се тази рецепта да ви била интересна. До нови срещи и всичко най-добро! А сега, докато говоря, ще може да виждате снимки. Ако ви се сторим, че тези бомбони са изцяло от вносни продукти, защото не растат в България. Има други рецепти, които са с неща изцяло от България. Това са едни сурови баржичета. Ще ви дам така няколко примери да видите част от рецептите. Това са сурови баржичета, които също са с фурни и други ядки. Това е едно грахово пюре, което става на около 2 на киснат цугъра, а това е зелева чорба от кисело зеле. Когато това нещо се смели, а граха се сварява на пара, се получава едно грахово пюре, което е много вкусно, но аз разбирам, че така е много трудно да ми повярвате, ако не сте опитали. Това е рецепта за кисело зеле с лимец и червена цвекло. И заобщо киселото зеле, като го смесите с лимец и тахан, се получават си хубави неща, независимо какво добавяте. Може би ви е направило впечатление, че вътре казах за екстрахираните мазнини. А защо се опитваме да не използваме екстрахирани мазнини? Екстрахирани означава на едно място отделяме мазнината, на другото място отделяме кюспето. Защото тогава разделяме храната от контекста. Тоест ние вадиме
мазнината. От нея, в нея не ги няма витамините, емулгаторите и всички други спомагателни неща, които помагат за храносмилане и носят много важни неща. Аз имаме изцяло мазнината. Затова се опитваме с цели мазнини, както в случая с самия тахан, той е цял, не е екстрахиран. Затова нали, някой може да казва, зехтина е много хубав и той със сигурност е много хубав, когато човек е в пустинята, гладен или така нататък. Но на цялото наше изобилие, ние много трябва да внимаваме какво ядем. И там нещата пак не са. Ако съм много гладен, съм на планина и някой ми извади хляб с зехтин, ще ям. Но ако това нещо се превърне в ежедневие, тази мазнина, понеже не е свойствена, не е природна, рискувам да ми доведе такива неща, които не бих искал. Затова, ето го слънчогледа, цяло, може и да се покълне, примерно ако се, или да се накисне. Ако накиснете един слънчоглед, 100 грама, той знаете ли колко грама става накиснат? 180. Тоест той става хем по-вкусен, хем много по-голямо количество, хем има повече вода, по-освоим и в него ценните вещества са се увеличили. И това изисква само няколко часа в един буркан да се накисне. Изисква малко по-добро планиране, но дори така да го изядем не накиснат, пак е нещо много, много добро. Това е всъщност рецепта за пюре от слънчоглед, чушки, сушени накиснати, сушени домати и пак зелена чорба. Зимно време, освен зелето и чорбата е, особено ако човек не го направи, не го пресоли, а го направи добре. И това е един пастет, който е много вкусен. Това са разни други салати. Това е тараторото в карбо. Нали, правим различни рецепти. Това е линет с краставици и слънчоглед. Това бялото е смелян на блендър слънчоглед. Това е салата с тученица и пак това слънчогледовото. Това са спагети от тиквички. Ето това пък е сусамов тахан и ленено семе. И какво направихме? Понеже лененото семе е хубаво човек да го употребява, обаче как? Затова смеляхме го на прах и го смесихме с сусамов тахан едно към едно. И тогава се получава така, че вкуса на лененото семе, за този, който не може да бъде, не е натрапчив. И го слагаме това в салата. Ето това в буркана е готово. Готово. Слагаме го в салатите и става супер. В салатите слагаме сусамов тахан, смени ядки, примерно с малко вода или без вода или как. И омазняваме с цели мазнини, а не екстрахирани. В които колкото и добре да са екстрахирани и консервирани, почват да гранясват. Ние не го виждаме това на в тези изблици, но в тях вече нещо минало е технологична обработка. Мина ли една храната технологична обработка, трябва да има едно на ум. Защото така, дори това меленето на блендера също е известен, в известен смисъл компромис. Обаче ние всяко нещо си има стъпки и трябва да знаем какво правим. Защото ако задраскваме изцяло нещо, може да се лашкаме в крайностите. Тогава най-вероятно това ще ни лашка, ако се лашкаме между ума и сърцето, с което започнахме. Може да се лашкаме между вкусно и здравословно. И между тях така да се мъчим, че волята ни да отслабне твърде много. А ако ги обединим, тогава с волята ще ни е по-лесно да я приложим. А под воля, може би в случая, само да уточня, че не разбирам, упорство, а по-скоро действията във физическия свят. Тук вижте сръбския как е запазил в думата воля, волим, любов. Тоест, тя не е упорство, а по-скоро любов към нещата. Тия неща, нали, с упорство, разбирате, няма как да станат. Те стават с любов към здравословно хранене. Може и за някакъв период да станат с упорство, обаче тогава едва ли ще е много траен резултат и много хубав. А като съединим ума и сърцето, вкусното и здравословното, може да получим нещо. И аз сега цялото това представяне се опитвам да ви така разкажа, че това е възможно и да ви дам някои примери. Сигурен съм, че накрая, ако ни остане време за въпроси и за коментари, някой друг може да даде много, много други хубави примери от личния си опит, който
Така, ето ги бомбоните, това е лимен, това са накиснати бадеми, не знам дали сте се накисвали. Който не е, може да се ги добавя към домашното за бомбоните. Това е бадемово мляко, други бомбони. Това е песто, тук са смени зелени неща. С ядки обаче, нали не с екстрахирани мазнини. А относно бомбоните, имайте предвид, че въпреки всичко, те също са празнична храна. Защото, нали, казваме здравословни, обаче от гледна точка на вдигането на кръвната захар, дали ще си я вдигнете с форми или с бяла захар, не едно и също, обаче ще си я вдигнете. Т.е. не трябва да се прекалява, като казваме, че нещо е здравословно. То е по-добро спрямо някои други неща, но залитването в избягването от разумността е скъпо. Това е едно смути. По принцип смутитата не ме привличат, защото те са разредени с вода, храни. Обаче бях на едно събитие. Един мой приятел Георги Жеков ме беше поканил и там правихме смутита. И забелязах следното нещо. Слагаме магданоз, банан и фурми. И то става сладко и зелено и хубаво. И идват, имаше деца, и те се нарежат едно за друго с чашката и повтарят по трета. И си казвам, нали така си казвам, значи аз много ме харесвам смутитата, обаче всъщност това е много хубаво нещо. Защото не се нареждат до автомата. Ами пият магданоз. Говорих с майките, доволни, децата пият магданоз. Така че, виждате как може да му бъде сложен някакъв етикет, нали, смути, задраскваме, нали, пюре и така нататък. Обаче той има място. Само трябва да му намерим точното и да го използваме в правилния начин. Но ако, примерно, ще пием смути и ще кажем, днес съм само на едно смути и ще не съм ял, нали? Или пък ще го натоварим вътре с 100 неща, ще стане едно такова, тялото ще чуди какво яде. Нали, ако стане голям... Да. Тогава пък може да отидем в другата посока. Разбира се, яденето на плод е по-хубаво, там се слънчно по-добре, но и смутито може да има място. Това са пак разни пастети. Ето една пример за рецепта от гроздов сок с магданоз. Гроздовия сок, не ферментирал, наделява, но може, ако по някакъв начин не употребява магданоз или иска да накара някой друг да почне да употребява, това е един начин, чрез който като се смесят, няма да е отблъскащо. Това е гроздов сок. Зимно време, когато на края на зимата останат сушени, това е сушен морков, сушени чушки, сушени домати, орехи и вода. Като останат всички тези неща и вече идват новите пресни, ги взехме, сложихме ги в един блендер, смляхме ги и стана една лютеница. Много лютеница беше. Това е една рецепта пък в сайта Здрав живот. Има много рецепти с лимец. С малко ще видите рецепта за хляб от лимец. Ще я превъртаме малко, защото може би забелязахте, тази рецепта с бомбоните беше една от първите рецепти. Там има неща, които сега бихме изрязали и би станала по-компактна, както първата 2 минути. И затова тази, даже с по-лошо осветление, която е за лимеца, за хляба от лимец, тя е малко по-дълга, ще я превъртим. Който реши да си ги направи, може да види, да пита, да си запише. А пък това е термосче, това в ляво е термосче, хранително с капаче. Това много го ползваме за запарване на лимец, на просо. Е сега в колата пак ми е пълно. Слага се малко на дъното лимец, просо, елда, овес или каквото и да е. Не каквото и да е. Такъв тип храни, залива се с гореща вода, затваря се и след 3 часа това е готово. Умекнало е, това е лимец, който се е надул, само че защо не се вижда зранцата? Защото са като овесни ядки, ядки от лимец, пресовани. И на пута е запарен на пара, смесени са
сложено, примерно, или не е сложено, една лъжичка с осамов тахан и малко соев сос. И това е една такава манджа. Това е турши, има рецепта с турши, супи, салати, ето го киселото зеле с лимеца, това е сладолет от банан, пълнени чушки, това е салата с лимец и рукола. А това е зеления боб, с който започнахме. Добре, щом сме стигнали до него, да прегледаме малко, да видим рецептата за клява от лимец. Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Тук пред мен е ето тази българска каменна мелница за брашно. И сега ще си направим прясно пълнозърнощо брашно от лимец. Това е половин килограм лимец. Ще видите, после той ще ни послужи, за да продължим напред в предаването, но нека сега да го смелиме първо на брашно. Ето тук се регулира брашното колко да е финно. Аз го слагам така, че да е добре смляно. Изсипвам лимеца. Ето така. Точно се събира половин килограм и пускам. Ще видите, брашното ще почне да излиза от тук. Прясно смляно на каменна мелница брашно от български лимец. Продължаваме с рецептата и сега към прясно смляното брашно ще добавим вода, сода, ябълков оцет, ще забъркаме всичко и ще имаме тесто за хубав, вкусен хляб от лимец. Така. За около 500 грама брашно ще ни трябват около 400 мл вода. Към тях ще добавим две лъжички брашно. И сега това нещо ще го разбъркам. Ето така, разбърквам. Да стане така хубава смес. Пресипвам брашното в купата, защото в тази другата ще меся по-дълбоко и ще ми се получи по-добре. Като казах меся, реално имам предвид бъркам, защото тази рецепта тестото е бъркано. Не се меси. Така. Сега в тази смес добавям половин чайна лъжичка сол. Даже може и малко по-малко. Така. Добавям я. И сега разбърквам. Хубаво.
последното нещо, което остана е да добавя около 4-5 супени лъзвички оцет. Ето така на око, може и по-малко да се. Разбира се, за предпочитане чист ябълков оцет. И сега бъркаме и започва да шупва. Разбъркваме. И вече сме готови да излееме. Сега трябва хубаво да объркаме. Ето, тестото е готово. Нашия хляб е забъркан. Следва да го поставим на формичка за печене. Така, хартията за печене е сложена. Ползваме я, за да не трябва да мажеме тавичката с мазнина, която после ще се нагрява и ще се получи нещо нежелано, за да не залепва. И сега изливаме тестото. Така, сега заравняваме. Хляба вече е вътре. Сигурно ви е направо впечатление, че не слагаме никаква мазнина, никакъв мед, никакъв захар, никаква сол. И въпреки това, даже заедно с това ще се получи един чудесен хляб. Преди около месец правихме такъв хляб с децата от основно училище Изгрев. Те смляха брашното, забъркахме го, изпекахме го, после го ядахме и така няколко хляба изчезнаха като за миг, но ние бяхме направили по-голямо количество, защото на другия ден имаше ден на отворените врати и за гостите имаше почерпка с хляб, който правиха децата. Много се хареса този хляб на всички. Взимаме една вилица, в случая с три връхчета. Вяра, надежда и любов. И украсяваме хляба. Когато се изпече, тази украса няма да остане, защото той ще се надуе. Но все пак е хубаво да направим това действие. Запомнихте, нали? Прясно брашно от Лимец, 400 мл вода, половин чайна лъжичка сода, 2-3-4 супени лъжици ябълков оцет. Радост, формичка и хартия за печене. Това е част от рецептата за един хубав, вкусен и може би един от най-здравословните хлябове, които може да има. И за да е наистина още по-здравословен, ще го изпечем на 140 градуса. За по-дълго време, но на 140 градуса. Фурната не трябва да е предварително затоплена. Сега отиваме и го слагаме. До сега да ви кажа, съм пекал такъв хляб. На около 150 градуса, на 140 не съм. Затова не знам точно колко време ще трябва. Ще го наблюдавам. А сега към печта. Сега, да знаете, че е много по-добре, като печете хляб, да не печете един. Сега това е показно за рецептата. А да наредите 2-3, така е по-екологично. Слагаме хляба, затваряме фурната, виждате, 140 градуса. Благодарим на житото и се връщаме тук
поне след час, за да проверим какъв е резултата. Здравейте отново! Печенето се проточи малко повече и ни отне час и 50 минути. Сега вече е време да спрем печката и да извадим хляба. Вижте как добре се е надуло. Ето го хляба, топъл-топъл. Надул се добре. Сега следва да го извадим от формата. Така, внимателно го отделихме от хартията за печене. Тя може да се ползва още няколко пъти. Ето го нашия хляб, вижте какъв е хубав. Сега, тук съм донесъл лимец, класове лимец, за да знаем откъде е дошъл. Сега, виждате нашия хляб. Намазваме горе кората му, за да остане мека, хубаво и насякъде с вода. Така. Загръщаме го. Използвам тази решетка, защото тя ще помогне това да не кондензира и отдолу да не стане мокър. Сега го оставяме да си обиколи нивата и след като я обиколи, ще се върнем. Специално този хляб, нивата му е в Източна България, на този лимец, така че трябва да сме търпеливи, да има време да стигне до там, да обиколи нивата, да поговори на новите зрънца и ще се видим пак. Здравейте отново! Нашия истински домашен хляб от прясно смляно брашно на каменна мелница е готов. Той си обиколи нивата и сега можем да му се зарадваме в цялата му прелест. Намокрянето на кората е позволило това тя да остане мека и сега следва да го разрежем. Сега следва моментът на опитването. Станал е хубав, сладък и ароматен хляб. Добре се е надул, не е сух. Може би в средата е една идея по-влажен. Може би трябва да го държа във фурната още 10 минути. Така или иначе до утре ще изсъхна още малко и ще е съвсем чудесен. Надявам се тази рецепта да ви била интересна. Всичко най-добро и до нови срещи! Ето това е един пример за един много хубав хляб. Защо лимец? Това е тема на друга лекция. Бях започнал преди рецептата да ви казвам за един приятел, който се видяхме и той сега скоро яде да си купи един сандвич такъв с салата вътре. Вече вика нямаше с
пълно зърне с хляб, взех се с бял. И в случая, нали може да звучи бял хляб, бе някой като чуе, не е хубаво, защото са махнати най-ценните неща на житото и са отделени и нещо като екстрахираните мазнини се получава. По принцип, хубаво е от цяло зърно, както тук видяхте. Но той, понеже няма бил е гладен, но вижте, това е добър случай. Той всъщност е постъпил добре, защото бил е гладен и се е взел сандвич, то с доста салати и бял хляб. В салатите все пак има достатъчно витамини, фибри и така нататък. И когато той го изяде, няма да му създаде такива проблеми, както примерно ако изяде хляба с някаква концентрирана друга храна. Т.е. дори в тези неща човек трябва да внимава, особено ако го е сдъвчил добре и с разположение, което вярвам се е случило, тогава ще има много сили, които да, евентуално ако има разумност, да се претворят в добри действия. Както вече се оговорихме, опитваме се ума и сърцето, здравословното и вкусното да ги съединяваме, не да ги противопоставяме. Това е трудна задача, но ако приложим малко воля, дори в смисъла на любов, може да се случи така, да се случи. А сега, колко храна трябва да даде човек? Какво количество? Сега ще ви дам един пример с мене. Съжалявам, че така доста време ви занимава с мене. Но по-ясно, като давам примери със себе си. Примерно цял ден, да кажем, стоя и върша работа на маса и тогава ям едно количество храна. Обаче, да кажем, че друг ден отивам на планина и ям това количество храна. Сега, в един момент, в един случай, понеже не съм го смял, не съм се движил, тази храна, дори едно и също количество, в единия път ми е била много, в другия път ми е била точно. Тоест, това също не може да се каже. Обаче има и други периоди. Може би сте забелязали, има периоди, сега може там на слънце и разни изобщо сезони, едно количество в един момент да е много, друг да е малко. Не става и тук без човешкия фактор. Трябва да сложим този човешки фактор и да се сложим себе си и да се опитаме да мислим. Да. И сега, понеже има още само една минута, който иска въпроси, може после като свърши фестивала, да направим само за малко, отново да преговорим упражненията. Ама този път само поведнъж. Започваме с главата. Настрани. Кръгове. Китките. Настрани, внимавайте с съседите. Стъпалата, който не е стопчета. Кръста. И последното. Надясно ръцете, главата на ляво. Благодаря. Приятно изпълнение на домашното.